Централи затварят главния път София-Русе. Националният протест е заради новите правила, които според тях ги обричат на фалит заради пикове в цените. Ние показвахме примери в предишни предавания. Ако сте гледали, ще ви е по-лесно. Ако не сте, Мартин Георгиев разказва повече за самия протест. Добро утро! Добро утро! Добро утро, край Плевен. След час е затварянето. Стотици хора са тук, раздават плакати, ковчези дори има. Зловеща е гледката на протеста, който се оформя. Велин Богданов, Тодор Петров са тук. Не само и фотоволтаици, но и ветрогенераторите протестират. Много простичко да обясните защо. Здравейте, добро утро първо на всички и добре дошли. Тук сме всички заради новата методика за изчисляване на баланса, в резултат на което балансът стана доста висок и общо взето е по-висок дори от прихода. Извадил на една фактура на 30 кВт централа, както и баланса, който трябва да плати същата централа и разходите. Нека всичко се види нагледно как. Така, простичко го обяснете. Веднага ви казвам. 30 кВт централа има приход 495 лева без ДДС. Обаче в същия момент има само баланса и 515 лева без ДДС. До тук тя вече е на минус. Обаче от тук нататък имаме счетоводство. И имаме също така и осигуровки. Само тя, като ги сметнем, вече на минус 500 лева. Добре, от кога е това нещо? От 1 май. От 1 май. С завеждане на новата методика на КЕВР. Кой я въведе? Какво искате? Защо такава регулация да сте на минус? Кой е КЕВР? И тя засяга абсолютно всички производители на пазара. И проблема е следния. Вие не сте на нула, на минус, така ли? На минус. Соларите са на минус. Ние в ветроенергийния бранш 50% от приходите ни отиват в момента за балансиране, което води до там, че ние не сме в състояние вече да изпълняваме отговорността си към банките, към назначените си. Нали, ефтина енергия, нали, към нея се стремим, нали, говорим за зелени сделки, говорим за... Да, но общо взето се оказа, че само приказки. Само си говорим. В действителност нищо. За предния месец, за април месец, приходите са 5 стотинки на киловатт. Стойността на енергията е изкупена от фотоволтаиците. В резултат има 2 стотинки баланс, т.е. тока ни се купува на 3 стотинки. Искам да попитам всички консуматори, кой плати 10 стотинки примерно за електроенергия? Никой. А от нас се купува на 3 след разходите. Беше миналия месец. А този месец вече дължим пари. За това, че работим. Добре, докъде сте готови да стигнете? Днес блокирате път. Това е просто началото. Днеска блокираме този път да покажем, че всички сме заедно и сме обединени и трябва да има задължително веднага промяна. Трябва тази методология да бъде спряна. Трябва да се върне старата, която работеше по-добре. Ако никой не ни чуе, просто следващия протест ще бъде в София пред КЕВР. Иначе? Да. Иначе ние не можем да справим с протеста. Това означава, че ние сме фалирали всички. Абсолютно. Така че следващия протест е пред КЕВР и продължаваме. Ще се обърнем към Европа. В момента създадохме сдружение, към което ще се присъединят над 1000 фирми. Мисля, че ще бъдем чути. Оставаме тук да видим как ще протече протеста. Виждате хората с плакати и с готовност да блокират пътя. Сами разбрахте, не на нула, а на минус вече след новите регулации, които са въведени от КЕВР и частично от ЕСО. Благодаря ти. Да, виждаме. Това май е шефа на ЕСО, иначе Иван Иванов, шефа на КЕВР, го знаем. Ползват им снимките.